Въоръжени мъже нападнаха военна база във Венецуела. Атаката е извършена от 20 души в град Валенсия в ранните часове на неделя. След намесата на армията, двама от нападателите са убити, един е ранен, а 7 са арестувани. Останалите 10 от въоръжените мъже са избягали и се издирват от властите. По-рано социалните медии се разпространи видео на мъже в униформи, които заявяват, че се надигат срещу тиранията. Президентът на страната Николас Мадуро определи нападението като терористична атака, извършена от наемници и поздрави армията за незабавната реакция. Двама от нападателите бяха застреляни или наранен. От тези, които са задържани, знаем, че 9 са цивилни граждани и само един е военен дезертьор. Той е напуснал армията преди месеци, сега е в ареста и се е съгласил да съдейства с информация. От тези, които са избягали, има един военен с чин лейтенант, който е идентифициран и се издирва. Вече е образувано и дело и съм поискал максимални присъди за всички, които са замесени в тази терористична атака. Мадуро допълни, че от военната база са били откраднати и оръжия. Бронирани машини и превозни средства патрулират улиците на Валенсия. В небето над околностите лети и хеликоптер, който издирва избягалите нападатели. Според Мадуро, организаторите на атаката са подкрепени от опозиционни лидери, базирани в Съединените щати и Колумбия. Междувременно по улиците на страната излязоха протестиращи в подкрепа на хората, предприяли атаката срещу базата. Те призоваха и други военни да се включат в борбата срещу режима на Мадуро, въпреки че до момента армията действа изцяло в негова подкрепа. Протестиращите обвиняват и органите на реда, че подкопават демокрацията и използват неправомерна сила срещу тях. От началото на протестите срещу Мадуро през април до момента броят на жертвите по време на демонстрациите надхвърли 120 души.